при всеки момент ще започне играта. Team Spirit Anivia. В синият ъгъл отборът на All Washed Up. И в червеният ъгъл отборът на G-Play. Добре, харесвате ми. Все още има живи хора. Всичко. Зинк, спокойно. Нямаш микрофон, но пак те чуваме, както винаги. Отново виждаме стандартното разпределение. 5 човека се... предват по картата и по този начин няма да има инвейди, най-вероятно няма да има и лейн слапове. Ами, както ти отбеляза, няма нито един лейн слап на тази лига. И в квалифайерите, и тук на One Event-а играят доста сейф. Но да видим тук, ваше фиорите, според мен трябва да се опита в началото да вземе някакъв адвантидж. Опитват се да направят блок отново, този път двамата, не само един приятел, заедно с спорта си. Междувременно Корки прави същото доста по-добре, в сините принципно по-лесно се правят, защото те ходят на дясно, докато червените ходят надолу и... Ако си играл Дота, знаеш поради някаква странна магия, по-лесно се блок от минини ходящи надясно. Според мен, ако си играл Дота, знаеш как да направиш. Да видим какво ще стане с минините, това също е най-интересното нещо тук. Мисля, че няма, не, може би един е миен. Колко ще загубят? Двата отбора. Един, два сини, както казахме, срещу нула червени. Предимство за Каце и Хеджхог. И то доста голямо. Виждаме, че все пак тук трябва да динайнат, не трябва да... Просто трябва да лаският, не трябва да шъвнат. Коркито е герой, който няма този проблем, както експлоди в шота на тристаната. Ти си кола ще дойде момент, в който ще можеш да си райд кликваш експлоди в шота, за да не сплашваш. Не знам кога райд, че се сетят. Но да видим тук, ето вече втори лео е качен и трябва да внимава. Дори мисля, че Юби трябва да качи хил сега на втори лео, за да може да се стенат, просто защото ще бъдат пушнати под тауър. Виждаме Грейвс тук, Кавардоси фул клиър прави. Започваме с мъчете. И много добре се използва и своето Q. Удря го в стената, за да се нокъпне, нокбекне веднага и да направи повече демидж. При всички положения Грейвс е от героите, които ако се играят правилно в джунглата с добър кайт, независимо от стартовия предмет, може да фарми без да губи кръв в джунглата. Такъв герой и Елис. Виждаме тук сега трейдове. Успява да прокне само една с кюто си Витал, заедно с Grasp, което е един от най-силните трейдове. Пак да го направи. Шедим въобще не се пази. Тук вече тази марка ще е много трудно да я прокне, но предишните две отляво и отясно без никакви проблеми успя да го направи той. Много ще зависи, както отбелязах на два пъти вече, но все пак ще повторя по третия. Как се представи Самонан тук. Виждаме обаче, че... Потенциално 3 в 3, обаче има Дуард в джунглата. Знаят, че ли се там Грейвс няма да се покаже. Леши обаче да бекне, ще направи тиска да окрапа Елис, който ще е добър вижен в ривъра пред дракона. Виждаме дали ще опита тук обаче нещо срещу Смайл. Мисля, че Смайл няма Лард. Точно така в кулдаун момент, но не виждам къде... да, поставя го е точно на хода от ривъра. Обаче много демидж получил ще един от тук. Средно е малко отзад, но доста голямо еф идва към него. Много е важно тук Шедино да не престъпва границите, които са на сигурността и да изчака този уейв. Не може да се позволи да бъде полкнат прекалено много, защото ако го загуби, това ще бъде почти краят на линията за него. Все пак не знаят къде е Грейвс, така че отива да лардне или по-скоро да провери просто реката сама нам. Но с всичките тези агресии, обаче тук Смайл ще бъде хванат. Какво на лендва? Това може би ще бъде фърстбот. Или поне ще му пропне, да, пропът му е. Много добра стена, обаче точно преди да падне и Грейвс ще бъде там, за да го спаси. Трябва да внимават все пак, Нивията и на фул мана. Няма изхабени съмънари и от двете страни, но все пак биха на Смайл и флаш, и пасив, и игнайт. Така че всъщност доста добра генг, реално погледнато, имайки в предвид, че в крайна сметка... Тук обаче трябва да внимава, защото колене тук са много добре какун, ще успее да липне. Хареса ми как Шрипел се приближи да зъпне клипа. Дабл стън от Зилиан, дали ще има фърстбут тук, перфектна стена от Смайл. Флашва Грейвс, дали ще успее още една атака или спайдерлигите ще я спрат. Гайдер го е даш 2 секунди, 1 секунда, междувременно и Смайл бива гонен. Дали ще има даш, ето го даш тук. Ще успее ли да убие една атака, две атака, червения бъв. Но First Blood за Шрипела срещу Смайл, който изпуснахме по-долу. Това трябва да го релайнем, за да видим и него.
Просто е метнал бомба според мен. А не, но... Много добър аутплей тук. Много успява аутплей, да флаш аутне. Милисекунда му трябваше на смайл, за да успее да активира стъна си. Нямаше обаче тази милисекунда. Трейд едно за едно и 20 кила с асисти, но 10 крипа заедно с First Blood. Сравнително голямо предимство за него. Виждаме 1700 срещу 1300 голд. Разликата в мидлейна. Огромна е, да. Вече 15 крипа тук ще успее след рекола най-вероятно да купи голям предмет. От, може би Large Rod. Макар че вече Rod Fetch е толкова силен, така че може и това да е предмет, към който се обръща сълза обаче. Доста полхната каца тук, трябва да внимава се пак, въпреки че Алистър не е от най-агресивните сапорти, неговият Олин никак не е слаб. Така или иначе... Игнайта е бил използван, както виждаме, екзост и хил също. Заедно и флаша на Алистър. Да, както и хила и екзоста на ботлейна на Олош Тъп, така че имало някаква агресия, която сме изпуснали. Виждаме обаче, Елис тук минава през варто, все пак може да къмитне тук. Ще видим тук, дай, ще има телепорт странно, трябва да се опита да се телепортира. Добър енгейдж, със сигурност ще падне корки. Може ли Трандъл да върне тук кил? Няма флаш, със сигурност Алистър ще умре. Въпросът е какво ще случи друго. Смайл тръгва от мид, Грейв тръгва от базата. Може би това ще бъде голяма победа. Ще видим докъде ще гонят. Няма флаш или все още. Флаш от Трандъл успява да го убие. Гонят сега Алистър. Най-вероятно ще го настигнат. Един Winter's Bite. Флаш за пасива на Хеджхог и успява да го стилне. Тристана бяга от Смайл тук. Ще успее да избяга със сигурност. Има и флаш, ако нещо се обърка. 2 кила за един малко оверкомитмент. Но все пак, вижте какво случва. Мидлейн пушва Зилиан, ще ги най-начал с криповете на Смайл. Топ лейн, призна Саманан до някаква степен. Не много успешно, но все пак 10 крипа за него, 20 крипа мидлейн. Но пак едно 0-1 още един от този ботлейн. Виждаме тук много добра бомба за зон. Смайл изтърва този лейв половина целя. Тук ще вземе само експириенса, може би не успя да вземе и голда от последното крипче, но много недостатъчно е това в момента. Ето и тези дал бомби, за които ти говориш, но самия overall damage на бомбите вече е по-нисък, но скейла, както и ти каза, е доста повече. 0.9. Да. Крайна сметка, доста назад остават с фарма. Всеки един лейн на All Lost Up е назад с фарма. Имат кил напред, но въпреки че са кил напред, са близо, т.е. малко над 1000 голд, под 1000 голд, искам да кажа, малко под 1000 голд назад. Да видим дали ще успеят с още такива добри плейове да контролират агресията на G-Play. Както видяхме отново и отново, те много обичат да дайват ботлейн. Този път обаче успя да се намеси Шигино и да помогне. Да, да видим обаче тук продължават и с право тази агресия. Шина вече е завършен. Има BF Sword тази тристана, но не е въобще достатъчен. Тръгват може би тук нагоре Зилиан и Елис. Няма обаче само на не е там, надали ще видим дайфтоп, просто се опитват да видят дали ще намерят Грейвс някъде в реката. Да, но и той все пак е доста тенки. Все пак на този... кражба на синия бъв, дали сте го запада за Смайл, знам, че той тук много иска този син бъв. Нормално с Нивия, която дори не е ръчнала сълза, работи към своя каталист, трябва да му се даде този син бъв, няма реген. О, тук обаче доста добър трейд. Фьора вече че... е тук, Трана не е тръгнал. Фьора е използвал ултимейта си. Дали ще успее Смайл да много вземе Много демич от Смайл. Много демич по Фьора. Ето го Трандъл. Не иска да се бият обаче, не е този Зилиан в момента. Да, и това ще бъде дизенгейдж. В крайна сметка много добро играене по край този обжектив. Знаят, че в игра, в която има Нивия, синият бъв е едва ли не по-важен от Дракон понякога. Да, наистина много, много важен. Особено както и няма реген, няколко пъти вметнахме и двамата, няма тир. Работи към каталист си заради това лошо начало и виждаме... Саманан беше погнат още от Смайл. Дали ще хванат тук Какуна? Къде е Какуна? Една бомба, ще има ли втора? Хващат с Какун Грейвс, дашва той настрани, има флаш, трябва да го използва. Използва да го достатъчен ли е? Няма да има втори Какун, това ще бъде много добра изхабен стена. Флаш. Да, значи, но... много добро. През цялото време отборът на G-Play играе в джунглата на All Washed Up. Нямат никакъв контрол, въпреки че не са толкова назад. Просто много агресивна игра, която за сега, въпреки че са 3 на 2, се отплаща за отборът на G-Play. Да, наистина доста пресито. Виждаме, дори Тристаната води по CS. И този Елис, макар че 1-2-1, прешър, който аплайва е много повече от този на Грейвс. Така че има върху какво да работят. Татце може би ще се опита да стигне тук, но неуспешно. Секюрнат първи дракон за 10-та минута не е нещо, което не съм свикнал да... Не сме свикнали да го виждаме това толкова често вече, да се секюрат early дракон. Нямаше смайт между другото, Елис. Да.
Може би и за така, това. Така че имаше реалистичен шанс да бъде откраднат този дракон. Опитаха да го таймнат, но не се получи междувременно, но Самана наистина трябва да намери време за този ръкъл, защото не може да. Не може да се бие с този тръндъл на толкова малко кръв. Да. Другия голям проблем е, че тук ще го интерпне обаче с пилър най-вероятно. Шадино, обаче виждаме, че си максва пилъра след Q-то, а не W-то. Иска да е по-полезен за отбора, иска да има повече crowd control, имайки предвид, че пилъра е единственото нещо, което тръндъл предлага в по-късните стадии на играта. Тук това трябва да има. Виждаме колко денеж прави нията, макар и без никакъв... Трябва да избяга тази бомба. Мисва своя стън. Ще го удари втората бомба. Ето Ignite от Смайл. Ще се ултимейт на Зилиан. Няма демидж на Адгоби второ, но виждаме Грейвс. Идва тук. Няма да е достатъчно бърз. И в крайна сметка ще успее да избяга Зилиан със своят ултимейт. Беше форс ултимата. Това е пак малко победа, но Смайл използва доста и виждаме на колко кръв дори остана. Отново Ignite за ултимат обаче. Да. Но ултимата на Зилиан вече знаем, че не е толкова голям кулдаун. Виждаме след една минута, пак ще има докато 3 минути е кулдаун на този Ignite. Вече и 9-ти левел този Зилиан. Също 7-ми левел, това е огромна разлика за мидлейн. Трябва да се опитва да избяга, флашва тук, гонят Грейвс, значи че Грейвс няма флаш. Опитва се той да бърсне Елис, му стигнат ето ги новите атаки. Една атака ще флаш аут на Елис. Ето го и Шадино отново спасява тук положението. Флаш пилър, знае, че тук няма флаш. Ето го и ботлейна, ролм на Хеджхог. Ще останат, няма ултимейт още. Още една атака. Ето я, това е Thunderlord, скил за Смайл, много голям конфиденс буст за него, няма мана, Алистър, няма кой да му помогне, но виждаме, че Фиора идва, гоня го тук много хора, флашват неговия флаш. И междувременно Грейвс на всичкото отгоре успя да убие и Елис. Тук само една трябва да внимава, добре обаче много хубав репост, блок на тук, стъна от Смайл. Междувременно обаче дистанция ще бутне тази кула. Виждаме, че един приятел дори има своя експлозия, защото може би чака да събере и лейва, за да направи демидж и на лейва. Точно така ще падне тази кула, ще падне и лейва. И това е пак, макар и лошия плей, който се случи на мид, успяха да вземат все пак нещо от сбора на G-Play. Междувременно виждаме, че използва... Е, това е пасивката на Зилиан. За тези от вас, които не са виждали героите и не са сигурни какво прави, нарича се тайми на ботъл. И с времето Зилиан в неговата бутилка събира време. Това време, разбира се, е експириенс и има право да го използва, когато този експириенс е достатъчен да завърши левелът на един негов герой от отбора, герой от отбора му. В случая той го използва да помогне на Алистър да дигне 8-ми левел и по този начин той ще бъде един левел пред противниковия сапорт. Търси тук Смайл. Най-вероятно няма да камитне, тук е отбора му да го спаси, но огромен полк, виждате двете бомби какво му причиняват. Тук ще метне още една, Смайл не знае, че има лард там. Трябва да внимава, все пак не може да камитне толкова хора Зилиан, той просто иска да бъде досаден тук. Абсолютно да, виждаме, че работи към своя тин най-вероятно. Смайл вече скоро трябва да има рот в Edge според мен, но може би му трябва малко. Виждаме, че остава на тази малка кръв, но не иска да остави целия лейв да падне от кулата. Беше използван пакета тук от Корки, явно скоро е изтичал кулдауна. Това е само една минута стои, но отново виждаме нещо, което може би е леко притеснително и това е, че Тристана завърши първия айтем Static Shift заедно с DF Sword-а и много бързо пушва, оставя го да фарми ботлейн, докато на Корки му се дава значително по-малко фарм и въпреки, че не беше назад в лейнинг фазата, започва да изостава сега. Ами да, другото, което е, виждаме, че знаем също, че Тристанът просто, само на тук трябва да внимава. И Елисина тук ще бъде 2-2 обаче. Много добре изчакване от Грейвс. Ще успее ли да ултимейте? Ето го ултимата за екзекил. Това е много-много patient, много-много търпение от виждаме Брамо обаче къде ще пресрещне Елис. Може би тя дори ще рипелне върху него, но виждаме къде много добър тук ултимат от Хеджхог. Ще успее ли? Дабл стоун смайл! Кавардоси не знам какво прави тук, обаче между трима човека трябва да внимава той. И тази бомба не трябва да тича до Ешко от това, Кавардоси. Какво правиш? Ще успее ли Кют да удари? Няма да успее Елис. Още една от атака. Има ред бъф. Смайл може да го спаси. Не, ще умре още от ред бъфа. Няма кой да догони Елис. Крайна сметка. Кава, едно за две. Много интересно решение да плаща. Комуникация тук. Или може би Кавата беше толкова фокуснат върху това, че Елис е на малко кръв. Въобще не забелява, че има бомба на главата си. Не съм сигурен. Много добро отиграване в началото на Кавардоси, много търпеливо изчака, знаеше, че Тръндъл печели този дуел и не искаше да се меси, искаше да екзекютне само с ултимата си, което не беше от грид, че просто иска да открадне кила, а изчака и Елис да дойде, за да може да
бъде още по-неочаквано факта, че той е там бил през цялото време. А изчака и репост също така, което може да негейтне демиджа. Но просто този чейс отново им изигра лоша шега. Зилиан в момента е значително по-силен от Анивия, само единствено заради левел адвантеджа, който има. Но вече той завършва Атин. Следващия голям предмет, който направи, най-вероятно ще бъде Seraph's Embrace, т.е. предишната доста... стъпка на Seraph's Embrace. Точно така. Ще започне вече наистина да прави много демидж. Ако мислите, че това, което има в момента е много, то наистина е, но ще стане още повече. Притеснителното е, че един приятел съвсем скоро ще има Infinity Edge, също така, след този Static Shift. О, само на тук трябва да внимава, все пак не трябва да оверкомитва, но само ще си този лард и се качва пак на този топ лейн. Глубава за смайл най-накрая. Хидрата е завършена с един, но трябва също да отбележим. Това ще му позволи да пушва значително по-бързо тръндъл и герой, който няма начин да уейвклирва и затова предмет като Хидра или Sunfire Cape са напълно задължителни, за да може да не стои под кулата с цяла игра. Виждаме тук някакъв инвейт отново опит за отбора на G-Play. Карват малко дълбоки лардове, не смеят много по-надълбоко да влязат в гората на Олаф. Тук обаче Вардоси, хем трябва да има, хем може да направи много демидж. Виждаме как се групираха тук 4 човека и ще използват полка. Ето и тази стена, за която си говорихме. Добър стън смайл, ултимейтва тук Obi-Wan. Опитат се да дизенгейдж на отбора на G-Play, те се трима. Знаят, че просто трябва да купят време на Тристана, тя пушва ботъм. Ще видим обаче Роум тук от Корки, най-вероятно Тристана трябва да се вдехне. Според мен Тристаната може да се бие с Корки, макар не знае къде е Грейвс, Грейвс изчезна от картата и ако дойдат двамата, тя може да бъде да се окаже в много лоша ситуация. Така че според мен достатъчен адвантаж, който тя направи, доста крипове динамите за Корки и огромен прешър. Знаят те, че трима човека могат да защитят кулата срещу 4. Зилиан много добър уефтлиер с тези бомби и... Това най-вероятно ще бъде втори дракон. Виждаме тук флаша страна Шадино, успява да догони и да убие, въпреки че Саманан не повярва, че има толкова много демидж. Той използва своята аутоатака с ресет на аутоатаката, с втори ресет на аутоатаката до хидрата. Да, направи 4 аутоатаки за половин секунда общо взето. Малко повече, но много по-бързо, отколкото би ги направил при нормални обстоятелства. Да. И не очакваш тази демидж Саманан. Имаше флаш, така че грешка от негова страна ще вземе и Шадино кула тук. Шадино е 2-0-3. Отбора му има 7 убийства, а златото е 26,5 на 27,7, много по-близка игра, въпреки че има голям фарм предимство мидлейн и ботлейн, Шадино отново е лъча цветина за Олаф. Това ще трябва да внимава този Елис. Да видим, няма какво да направи тук, може би смайл не успяваш, рипел силен е бомбата за да търси втората за стън. Тук обаче много добър комбо в Ковардоси, дали ще успее да избяга той? Много демидж се вкара, няма как да избяга обаче от тази бомба. Ще го вземе обаче Алистър. Хилви ще го убие точно така с своя игнайт. Все пак трябва да внимава тук Елис, не е на много кръв. Кат си 11 лео, няма обаче своя пакетч, за да се опита да догони. Тристаната обаче тя се групира с отбора си, ще успее ли да? Има телепорт, дали ще го използва. Плашаната успява да ланшота Елис. Много. Грешка тук, влязоха в малък чокпоинт, както знаем всички, стената на Нивия точно на такива места е най-силна. Ще успее ли Смайл да бъде Фроген БГ? Доста е назад, но ако има герой, който работи добре отназад, това със сигурност е Нивия. Долу продължава да се бият Шадино, 2 левела е напред, взима половината кръв на Саманан, той трябва тук да дашне през стената. Шадино вече няма флаш, така че няма да го последва, но виждате какво се случва. Много силен герой е тръндъл в този матч, когато има предимство. Да, но междувременно пък виждаме Тристаната си върши перфектно работата, именно да бута всяка възможна кула, която може. Хидрата най-накрая равеност обаче е завършена за тази Фиора, но доста късно закупен предмет и няма много какво направи. Виждаме обаче телепорта тук, защото Изилиана идва. Какво ли ще се случи тук? Много добър пилър. Няма флаш Шадино, не се опия да се обърне може би. По-интересно е, че Шадино реши да лутне Изилиана вместо Фиората. Няма какво да направи тук, не мисля, че ще успее да избяга, да, бомбата ще го довърши, ако не и самия Саманан, не, аутоатаката тук на 2 hours. Мидлейн, голяма агресия, още един кил за... кил за Уби, Тристаната плашва напред, много агресивен плей, използва и хил, за да му успи, но не е достатъчно да убият Кавардоси. Но кулата ще падне. Ще вземат кулата със сигурност и може би ще пушат втора. Точно така, може би ще пушат втората кула. На ботлейн обаче тук. Саманан трябва да внимава, не аутоатаква все още, но има яйце най-вероятно Смайл. Саманан напред. Взе яйцето поне, но трябва да бяга. Смайл не съм сигурен. Дали, да, може би с това ще се опита да догони, но
успяха да вземат хода. Тук обаче Кац трябва да има добро Валкири, за да не го тагне втората бомба за стън. Да видим обаче ще успеят ли да потърсят още агресия. Предполагам, че ще бехнат един приятел, трябва да има вече за своите Infinity Edge. Отново обаче виждаме грешна алокация на ресурсите на All-Up. Anivia трябваше да бъде мидлейн. Тя е единствения wave clear и това, че нямаше, позволи на G-Play да вземат две кули там, а междувременно Anivia отиде да се бие с Fiora, което определено не е най-добрия матч за нея. Може би трябваше да правят там Graves или дори Корки, докато Anivia чисти криповете ми, защото сега изведнъж, както предишните игри, имахме много равностойна игра с 1000 голд, дори по-малко предимство за G-Play. Изведнъж, 2 минути по-късно, 3 кули предимство, 2 дракона и 5000 голд. Наистина, изведнъж буквално сноубол на тази игра. Не е голям сноубол, но е достатъчен за тази минута, защото Тристаната вече виждаме, че с два предмета. Зилиана също. Елис, макар че 2-4, има вече Dead Man's Plate. Фиората и тя ще продължи да бъде повече и повече агресивна и досадна. Тук трябва да обаче да дефенат Шерипел. Обаче, може би тук Алистара ще енгежи. Виждаме с тази бомба. Уау, смайл, колко много демидж получава. Ще бъде убит той. Игнайтът е най-вероятно ще умре точно така. Юбия си с ултимат. Има ултимати от Зилиан, който може да спаси Елис. Ето го тук обаче телепорта на Трандъл. Трябва да Айстър да флашаутне. Ето го и пакеджа, бута тук той. О, тук както беше да ме успява да стънне и отстрани точно Тристана. Няма къде да избяга това, Корк ще умре от бомбата. Флашаутва. Оцеляна, не му се вижда кръвта дори. Оцеляна 7 хелт. Въобще дори не му се вижда кръвта. Да видим обаче тук Самана какво ще направи. Ще успеят ли дизенгейдж? Кац е тук. Ще може да избяга, освен ако Самана няма флаш. Уау, колко близо беше тази хидра. Крайна сметка ще умре само Смайл, това ще бъде едно за нула от всичкия този екшън. Ще успеят ли на време обаче да се върнат тук Тристана, ще направи много демидж и аз си мисля, че това може да оживе. Следино нищо не може да направиш от целият отбор, дали ще продължат за инхибитора. Смайл вече е жив, трябва да се тръгне веднага отборът на G-Play, не може да остана тук повече, но това просто беше много добър плей, въпреки че взеха само един кил, бяха такава добра позиция, че това им позволи да вземат Inhibitor Tower, който е един от най-трудните тавъри за бутане точно срещу Anivia. И още един кавър ботлен. Току-що Тристаната взе и втория тавър на ботлен. Ако тази хидра беше успяла да убие Корик, ще да е плея на турнира според мен. И за колкото и да е нищо, същевременно е толкова много. Не знам, ще е много силно. Просто аз бях отписал изцяло Коркито, но сигурен съм, че когато кликнах на него беше на 9 кръв. Тоест, най-приятно да бяха по-малко от 9. При всички положения продължава играта, но вече резултатът е 8-8. Въпреки, че до сега имаха предимство в киловете отборът на All-Up, те въпреки това бяха назад с голда, най-вече заради фарма. Виждаме, че само Шедино е напред. Малко предимство за Елис над Грейвс, но огромно 50 крипа близо, 30 крипа за мидлейн и 30 крипа за ботлейн с 60, не 50. Тук Хеджкок ще умре, няма какво направи. Овъркъм и така, виждаме, няма никакъв вижен от долната страна, освен един ларт на дракона. И виждате в момента, в който се вземе кил, как целият отбор се изстрелва и дава възможност на да се поставят на всякъде лардове. Тристаната е огромна, има скоро и Blood Thirster. Ще се опитаха се сега отборът на All-Up да пуснат малко мидлейн, докато се прави дракон, но в този етап на играта дракона може или сама да го направи, няма нужда от помощ. И Тристана, дори с малко подкрепление, дори да е сама, стига да знае, че отбори е наблизо, може да си позволи да дефендва кулата. Тя вече 14 левел, има доста висок рейндж и с този Infinity Edge и Static Shift има и много добър wave clear. Видяхме, когато критна с Static Shield, буквално ваншот на задните крипове, което е повече достатъчно за тази минута. Тук обаче трябва да внимавам, най-вероятно ще умре стъмбето. Няма флаш, няма къде да репелне, ще успея да стигна до крип. Не. Просто ще забавя малко. Може би ще измъкнем всъщност, да видим. Не ленна тук Winter's Bite. Тя е много бърза, не забравяйте, че това е Елис с Руник Екос. Крип ще блоква. Уау, толкова време изхъби на... Не, просто го изхъби, избяга. Да, наистина. Невероятно. Посредата на 4 човека, един от тези 4 човека и даде обаче път. Тя успя да репелне на най-далечния и просто си тръгна с огромният мулспит, който има благодарение на Boots of Swiftness и Runic Echoes. Да видим, тук трябва според мен да се групират, но все пак има тази нива, която е 12-ти левел, за сметка на Zillion 14-ти, Tristan се стои 14-ти. Много, много голям XP difference в двата отбора. Един вариант според мен с целият този вижен, който успяха да поставят G-Play, е да форснат Nashor, защото няма как
От тук Тристаната обаче... Виждаме, не направи въобще малко демидж. И спечелила този трейд, но притесняваш ли се, че не е само Браун тук, да. А има и още хора от All Washed Up. Няма нужда да рискува тя, толкова са вече напред отборът на G-Play. Продължава да сплит пушват 1-3-1. Рекова обаче Тристана, трябва да внимава тук, няма причина за виден да оверекстендва. Гони, той се опита да дайвне. Успя да го стънне. Повече от достатъчно, виждаме колко и демидж ще получи. Виждаме 2/3 от кръвта на Коркито беше това. Елис продължава да си позволява много надълбоко да влиза и да лардва, но както видяхме, това не, не е проблем. Тя е много танки, а демидж, който прави също е сравнително висок, благодарение на Runic Echoes. Този мувспит позволява толкова много да кайтва. Долу продължава дуелът между само Найниша Дино. Дино го печели все още доста. Дива ултиматна тук, но виждаме колко е силен неговият лайфстил. Въпреки хилът на Саманан, изгледа, че Дино ще печели този трейд. Да, много демидж прави своето кил. Много е близко, продължава да гони, флашва напред. Има 10-на от атаката, дашва само Саманан. Има Витал, обаче много към него. Успява тук да блокне и аутплей на Саманан. Много, много добре, се опиташ Дино да го надиграе, но браво, не можа. Саманан, между другото, много... Много confident play, запази флаши, междувременно къвъра дози, няма къде да бяга, да успе ли да го довърши тук, да, умира от бомбата, а Нивия е в позиция да лев клирва, но това може да значи барон за... От оковачи Туарс! От оковачи Туарс! Успява той да си тръгне с щита, продължава да гонят обаче, Тристана беше много далеч да помогне, сега Тристана се връща тук в битката, Фиора идва с Хоумгард, всички са обаче в чокпоинта на Нивия, много демидж по тях, но само Нан гони. Един приятел също е с него. Ще убият ли с малко под кулата? Толкова големи критове е Саманан, може би ще плати с живота си, но това ще бъде ейс! Трипл кил за един приятел. Здравейте, Тристана, 25 минута с 3 предмета. Как сте? Наистина много, много силна. Много добре успя сноуболне. Това ще бъде най-вероятно ще бъде наша рода, това ще е. Елис е толкова танки. Не пречи, заедно с Алистър хиловете. И демидж от Тристаната е получил достатъчен. Тя има дори Bloodthirst-а, да. Заедно с Зилиан. Тази игра започва да става много, много извън контролът на All Washed Up. Те дори да направят добър плей, този ултимат на Зилиан тотално ги спира. Варан Нашър с 27 самия минути. Факт, че само Нан успя да спечели дуелът срещу Шадино. Може би малък ми сплеял Шадино, но... Говори много лошо, защото той е единственият човек, който имаше шанс. Имаше шанс да помогне на отборът на All Washed Up да носи тази игра. Той виждаме, че има 40 крив предимство и килове. Сега тук ще видим, че Шрипела инвейдва тук. Червения бъв ще се опита да е максимално аноинг за... Оу, успя се пак да смайта. Но няма да го вземе Корки, ще бъде в грейш. Не е толкова лошо, разбира се. Корки е с пакета. Ще се опитали той да направи тук някакъв енгейдж. Значи Саманан няма телепорт, но Смайл е топ. Той е важна част от лейв клиъра и като цяло стратегията на All Washed Up. Виждаме... Този инхибитор срещу барона трудно ще има. Ще видим ли сплит сега от Саманан? Тристан е най-висок левел, между другото, в цялата игра. 16 левел. Дори Зилиана и Фиората са по-низ левел от нея. При положение, че Зилиан толкова много доминираше, но да. Тристан, те такава стратегия избраха, че тя сплит пуша цяла игра и е много голяма вече. Наистина много, много голяма. И тук обаче Роси реши да енгейджне. Да видим стъна Ленда. Енгейдж и от Юби. Но Тристаната представя, виждате какво прави с инхибитора. Няма какво. Ще успее да скочи все пак. Няма палата, но този голям крип ще довърши ли инхибитора? Не, обърна се. Има фокус по Саманан. Инхибитора живее на 100 кръв. Една от тази. Да внимава, тук Лавърс. Алистър енгейджва тук. Тук е обаче трябва да се отнесе себе си на малко кръв е на лоша позиция. Да видим дали те ще успеят тук да продължат. Тристана е голяма. Тя продължава тук. Ще вземе ли ресет от Грейс? Взима ресет от Грейс. Продължава да скача напред. Успява тук. О, да, това даже може би ще е гейм. Ешко ще продължи и Поша Дино. Това е дабл кил. Това е трипл кил за Тристана. Корки Пето? Може да ги спре тук. Много трудно ще бъде за него. Може би успява да стънне обаче Юби. Взима този кил. Саманан дайва напред. Това е клада на кил за Тристана. Пента? Ще има ли пента на фонтана или става за живота си? Независимо какво избере обаче, тази последна кула няма къде да ходи. Ще падне със сигурност от ръцете на един приятел и компания. И това ще бъде V0 за отборът на G-Play. Честито! И това са вашите победители за... Let's Play Spring 2016. Точно така. Честито на отбора на G-Play, добро представяне и разбира се на отбора на All Washed Up, но си пролича точно това, което си говорихме, че една сборка не може да играе по същия начин, по който отбор, който все пак от 3 или от 4 месеца,
това, че играят заедно, прави много голяма разлика. Наистина, GG well played на абсолютно всички играчи. Виждаме добри приятели от ново време, поздравяват се, прегръщат се, всичките тези неща, спортсменство да има. Но и тези игри обаче започнаха много лошо за темпо от страна на All Star. Просто и двете игри започнаха с First Blood Midlane за Шрипела, което не мисля, че е толкова тилт на смайл, но със сигурност не му позволи да играе тази агресивна и уверена игра, да сплит пушва през цялото време, да бъде най-висок левел на картата. Беше Under Level над голяма част от тази игра. Още веднъж поздрави за отбора на G-Play и ще дадем микрофона на сцената. Зинк, ти си. До. Вижте така, колко ми е хубав гласа и силен. Така. Здравейте, уважаеми зрители и вие, скъпи гости, които останахте до този късен час в неделя. Нека да подираме отбора, който остана на второ място, а именно отбора на All Washed Up, които ги моля да заповядат тук при мен, преди да се съберат. По принцип съм поръчал някой да ви открадне периферията. Вие затова ли се пакетират? И така, още веднъж аплодисменти за Шадино, Калата, Каце и Таралещето и разбира се Смайл. Наистина направиха доста интересна игра. Само да видя Шехшето къде е. Шехшето. Тук ми се крие зад колоната. И така, нека още веднъж да ги аплодираме. Заповядайте. Оп, леко. 500 кинта. По 100 на човек. Сиедет се вика една хубава вечер. Не си го заслужил ли? А, той го заслужи, да. Да, наистина, още веднъж пак да извинявайте да ги аплодираме. Да. Добре. Ще ви видим ли пак в този състав или? Не знам, зависи. Зависи. Времето ще покаже. Втори път на G-Play и на този евент няма да два пъти, идвам два пъти, съм втори. Вече на втори? Е, нищо. Сега, какво да правиш? Случва се. Явно е, трябва на третия път да... Ти кава? Ми мафия, G-Play пак бият, смисъл. Да, добре. Добре, благодаря ви все пак, момчета, няма да ви мъча. Все пак, нека да не забравяме да шаутаутнем специално Каце и разбира се Шадино, защото Каце, доколкото знам, е изключително млад играч и цялото бъдеще е пред него. Затова вие, момчета, вместо сега да садвате... Да, само на 13 не е, бате. На колко години си? На 17 години! Ей, викам, чакай, знам ли, бе? Ти видя ли вчера каква 15 годишна жена имаш тук? Ти видя ли? Аз направо викам, братле, аз нещо при мен не са се случвали. Добре, благодаря ви, момчета! Да, нашите приятели от Тепелинка отново са се погрижили за вас. И така, дойде момента да поканим отбора на G-Play! Абсолютният шампион! We are the champions, да. Нареждайте се тука, Содори. Ей, та Тристана, бе. Наистина, абсолютният шампион в Let's Play Spring 2016 дисциплина лига League of Legends. И така, нека господин Иван Хилов да връчи този чек. Помежду другото, това е наистина... В България се тълкува грешно, когато, нали, няма значение моите разсъждения. Така, нека още веднъж да леко пляскаме на G-Play! Да, момчета с много бъдеще. Всъщност, ако трябва да бъда честен, в League of Legends винаги в България имало много добри индивидуални играчи. Така, да те видят хубаво, какъв си убавец. И така, момчета, как ви се стори финала? Еми, аз не играх много добре, ама отбора си ме износи. Добре. Стамбек, кажи ти. Ами, лично и аз не съм доволен от моята индивидуална игра, но следващия път ще е по-добре. Брат, аз съм мега доволен. Влезнах, разбих всички, станах и заминах. Мишо, ти? За мен беше сравнително лесно. Ех, майко. Аз съм доволен от играта на отбора ми. И аз съм много доволен от играта на отбора ми.
Добре, това е една малка крачка към голямата цел, да играеш срещу брат ти или... Май да. Май или юни, защото май да... Май почва, започваме. Добре. Това е много, се радвам още веднъж. Нека да я подираме и да им пожелаем успех в всичките начинания от тук напред. Чувствам се като водещ на сватба, уважаеми гости. Нека да им пожелаем всичко светло бъдеще и безкрайна любов. Така, да. Така, време, да. Благодаря за сапорта. Сега обаче трябва да се насочат всички погледи към финала по StarCraft 2 Legacy of the Void, но преди това да кажа благодаря ви, момчета, свободни сте вече да слезнете, да се зарадвате на тази победа, да си разпределите как ще си харчите парите по жените, между играчите, а? Моля? MVP на турнира, да. MVP на турнира съм аз. Так, мога да влезеш в акаунта да видиш, ако искаш. Моля? Значи аз съм MVP. И така.